Kako ste всички добре в това моето ново видео? Ай погодите, що че има с сестра ми. Тая е еластична, значи ке биде гимнастик челендж. Окей, не знам дали постои такъв челендж, ама искам да си покажем кои гимнастички вижби ги знам, за да се чудите. Кажете леле колко е еластично, вой. Значи справа сестра ми ке почне. Чекайте само чорапата ги изборам, да искам вижба са чорапи. И ще забрати ги да къде. Чекай, да видам дали можем вака. Без чорапи. Можем. Еве. Чекай да се видиш и ти, айде да направя. Значи са някакви видео. Може цела. По-добре аз да повече го тук, бидейки ходам на балет. Добре, де. Не е битно. Балетска вежба. А сега... Затова, знаете къде шпагата А и сега балетска. ходим за първата вежба двета. Ака? На кой балет сме вака, на кой вака? Добре, не е това. Не го учи. Само си ги правиш вежбите. Това е. Там. Изкриви, бебе. Ай, не ушем. Да. Прави баш добро. Супер е, он знае кой да кричи. Да, айде. Сега звезда с една рака. Сега гледа звезда с една рака. Гледайте, ако сакате тука ке си я пика. Ево. Си я пика това в буза. Я вака право. Вака, мислите дека со... Това са две ръце. Вака с една рака и тая е много потежка. Я се кръша малко. Коя вежба ни пише след? Моста. Не така! Да спущаш на моста от дзита си. Окей, ти можеш без дзит. Айде, биби. Значи сега виж, бебе, от мост да скокнеш, ама аз от дзит си помагам, биби, направя. Викни! Чекай, не се държа в блок. Скокни. Айде, бе. Се лизга. Ете. А аз вака. Гледай сега се помаш, какво е? Какво да ме направи? Трябва да виж това, виж Вака да ме научите. Да. После. Първо да бака и ние първо бака я научихме, а и аз после го учам него сега така да направим малко да... Така Не нещо. можем. Ева да видите како е може. Още малко му трябва сега. Ръцете. Се лизгал моят тетих. Не можем. Ето толкова знае. А сега... Отстой на ръце на моста. Не, първо отстой на ръце на моста. Ева. Отстой на ръце на моста. На нозе. На мост. Първо на мост, после на мост. Сега отстой на ръце на мост първо, после отстой на ръце на нозе. Мисля, Сестра ми да малко не знае. коя? А, да. Защо я вижба след друга тела и той ще го има в другите епизоди. И той знае финти. Не финти, туку. Ми кажа вижби. Чекай. Он никой няма добре заедно. Иначе и да гледате може. Чекай, навикнат съм. Да, Най-гласен се застанвам на ръце. Чекай, да. Пак. На мост обичам. Марко, добре знаеш. Няма съм да стана на мост обичам. Навикнат съм да застана на мост. Не сега съм на ръце. Само обично стои на ръце. Да. Обично, биби, не така. Обично, да. Не се стои така. Ма аз ставака. Добре. Ете. Тя вака. Чекай. Не стои много. Ето това. Нищо не боли ако памете на мост. Ръце, нога, Много тежко да болеше. Да, сега това беше на цел. Не, се стои на глава. Никога ще ми се умре на планица. Ай, Марко, я му до туалет. Добре. 7, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 12, 13, 14, 15, 16,
16 секунди. Малко Стоев. Айде да кръвам това. Да ви покажем на гимнастичка вече. Айде. Айде. Стой на глава права. Yes? Айде сати. Да, може една минута. Дай ми една минута. Повече може, мама. Повече може. Я можем повече, ама главата... Главата боли и не е хубаво да стоите много надолу, бидейки ако кръвта отиде в главата, тогаш можеш да умреш. Няма да умреш. По-добре на ти се ложи в болницата да умреш. Трезво. През 4. Через доста. Айде. Добро, значи... Айде сега Постои ръце на нови. На нея тази вече ма не иде много супер речена. Како мене жули не тази пост. Айде да ви. Чекай, може Да видиш на видеото како правиш. Баш. Како пратам. Ама добро, дисто сме вас. Не исто. Слично сме. Таа е малце по-еластично. Ама слично сме затоа што падање може... може 5 против сте 2. Не, още не шабе. 5 са надо. Ох, нищо, първи ще дай. Айде, сега я да ви покажем я. Първо най... Имам такова. Чекай, я сгреших. И он не греши. Чекай. Направо ми... По-добро, ама защо правам стилни ръце? А силно треба. Не може. Не мора силно. Хайде, можем ти го пробваш. Я ж не умею. Ти е заборено Марко, а не се деш бъде. Не, можем, само никогаш. За малко така падне. Добра и уше. Няколко пъти. И аз се правам още. Айде. Айде уше 5 пъти. Айде, бе, Марко, не ги знаеш, Ще се види, дека няма да знаеш на видеото. Еве, Юрко ме при първият път, сега я още 3 пъти. Я успя. Ето, гледате, така успя. Дечки, по-добро да ме я. Но нека не може да съм устат. И имаш още 5. Още 4 и 5. Чудо. Защо и наред? Върви чуп си на бебе. Кратко. Да. Ето го. Това най-добро беше! Добре е сега. Кой ни остане висите? И ова. Още. Ова. И още. И ова. И толкова. Айде сега. Правиме ова. Айде всички ова гледате, ова карацата и стулите. Добре. Това не може да не. Чекай. Поточно не може, мамо. Колко може? Ето сестра. Ето, колко може. Колко? 12, ми спомня. Найда, още веднъж 2. Ама Марко пъти 2 пъти. Това 2 пъти. Това. И студена до школа. Чекай. Имаме една хула хлоп да се въртим и я най-много 30. Ще ти идем може по 5, 10, 20. 12. И аз съм супер херой. Марко,
Dobro. I ti ko me prvi, pa najdobro. I сега sledi vežbata. Kva? Oda. Aka. Aka pravite? I nazad. Kako ni zdravo kranići. Dobro, може би помогти, ама некем. Дека да поборим това. Да, не. Исто. Така да следния закон, да не биде подготвена. Една по глава. Дечки си изкръшим. Добро. Айде още. Кой ни фаляше? Толкова. Колко направи? На земя. Коя не има? Шо, бебешка, това не е гимнастичка. Епа, дечки. Бай-бай и ме молиме! И ме молиме! Ако ви се допадне, ставете лайк, да кукне дислайк и ме молиме за Subscribe! Чао, поздрав, сирева и бай! И чао! И бай!